Удари ли са, бе? Удари ли са? Какво стана? Чакай, слизам! Не, тука. Насам. Тука насам. Накрачи тука коловоза и полека нагоре ще излезеш. Няма проблеми. Ама не влиза тука навътре. Не тия насам нагоре. Тука има широко, няма проблеми. Ти гума да върви тука нагоре и е там между корените и ще излезеш. Тука, ама не че после става равно отгоре. Кой искаш при угаси? Угаси. Не, аз нали оттам не ме филмата. Чакай, идвам.